А сега към Петя Дикова и нейната специална гостенка. Да, благодаря, Жени. Много ми е приятно в студиото да посрещна дизайнера Невена Николова. С нея ще си говорим за това, за избора да правиш бизнес у нас и в чужбина, за професионалната реализация в България и навън. Сложна тема и сложен въпрос, но да кажем, че съм живия пример за това как, не отричайки се от България, аз все пак успях да постигна неща по света и не само в Англия, които за мен са важни, за нас са важни. И без да искам, съм пример за много хора, които ми се радват искрено от сърце, и аз искам да ги подкрепям в това да бъдем силни и стабилни. Вярвам, че е така. Когато хора като Ел Макферсън или Лиз Хърли или Никол Шерцингер, която за кратко беше наша проектоснаха, когато те носят твои дрехи, или дори брата на Кейт Мидълтън, бъдещата кралица на Англия, носят тези дрехи, те знаят ли, че идват от България, от ръцете на българка? Знаят, че от ръцете на българка. Аз не само, че не съм крила този факт, но и се гордея с него, без да го правя нещо зрелищно, но за мен произхода ми е от изключително значение. Откъде съм дошла аз? Къде са майсторството на моите ръце, с това, за което съм закърмена. Това е нещо, с което всички трябва да се гордеем. Носим го всички, имаме го всички. Знам, че важна тема за теб е и запазването на майсторството на българските ръце. Изключително. Аз твърдо вярвам в българския талант в нашата, дори ако щете, в финната моторика. Това не се среща навсякъде по света. Това е нещо, което аз имам много различни хора, които работят за мен от цял свят и наблюдавам. Има база за сравнение. Нашите ръце са забележителни, ние не трябва да ги губим по никаква причина. Би ли се върнала някога да живееш за постоянно и да правиш бизнес само от България? Много е вероятно, Петя. В нашия, в света, в който живеем, където нещата са отворени и където живеем все повече и в виртуална реалност, за мен България би била най-стабилната основа. България за мен е ценна, емоционално и фактологически ценна, и ние не трябва да забравяме това с какви дадености разполагаме, в какво живеем, в невероятната природа, която трябва да опазим все пак. Има страшно много качества, които аз искам да подкрепя в България и да бъда пример за това, че е възможно да имаш избора да си и тук и там, но в крайна сметка да останеш тук. А не да си икономически емигрант. В никакъв случай. И да отглеждаш и бъдеще. Знаеш, българина е страшно трудолюбив. Ти всъщност го знаеш и навсякъде по света ние виждаме българи, които са невероятно успели. Той е защото са по-силни и по-умели от другите, по-можещи и по-знаещи. Така че нека това да го активизираме тук, не само да се проявява навън. Успя ли да гласуваш вече? Разбира се, нямаше как да не е така при положение, че ще го кажа и тук. Важно беше. Много благодаря. Сега преминаваме към моите колеги Жени Марчева и Мария Цънцарова. Останете с нас.